Здравейте! Днес ще се учим как да инсталираме LAMP сервер на нашият Windows. LAMP означава Windows Apache MySQL сервер, който ни е необходим, за да може да подкараме нашият вебсайт без да търсиме отделен хостинг, а директно на нашият компютър. За тази цел най-напред трябва да свалиме LAMP. Отваряме Google и пишеме LAMP. Най-отгоре ни излиза директно сайтът на LAMP и за да не се мотаеме, натискаме Download LAMP сервер. В случая нашият компютър е 64-битов и инсталираме 64-битовата версия на LAMP. Download LAMP. Download directly. Зарежда се. И веднага, щом се намисли, ще излезне желаният прозорец. Натискаме Save. И изчакваме мъничко, за да се свали. И ето е почти готов нашия даунлод. Само 4, 3, 2, 1. Айде, святкай. Прас. Добре, супер. Активираме го. Run. И излитаме. Айде. Излиза ни този интелигентен прозорец на Windows, дали сме съгласни да го стартираме или не сме съгласни. Много ясно, че сме съгласни. Yes. Излиза менюто за инсталация, английски. Ако някой случайно, по някаква случайност разбира френски, нека да бъде френски. Аз си предпочитам английски. Жаби днеска не ми се ядат. Опа, извиняйте. Италианците бяха жаби. Те бяха с другата любов. Така. I accept the agreement. Съгласни сме с техните условия. Next. Next. Ще ни го инсталира в C. LAMP64. Окей, съгласни сме. Така, съгласни сме. Next. Install. И изчакваме го да се намисли. Това отнема различно време, в зависимост от вашия компютър. Може да е толкова, може да е малко по-малко, може да е малко повече. Все там общо взето трябва да го изчакате да се напълни, да се измисли. И тогава ще е готов за довършване. Така, питане дали искаме да използваме за дефолт браузър на LAMP Internet Explorer. Естествено, че не. Как ще използваме Internet Explorer? О, не, виж колко сме глупави. Всъщност, ние се съгласихме като натиснахме No. Трябваше да натиснем Yes и да изберем друга случая за Notepad. Избираме Yes и ще си избереме Notepad++. Тъй като аз имам него, инсталиране, харесва ми много повече как работи, доста по-функционален е от самия Notepad.
защото е просто плюс-плюс. Така, разрешаваме аксеса на Apache към нашата мрежа. Даваме му Next, Finish и хубаво имаме си Apache, MySQL и PHP на нашия Windows. И така, веднъж то инсталираме нашият прекрасен LAMP сервер, трябва да го активираме. Пак ни пита дали иска го стартираме. Да, е много ясно. Ето го къде излиза, светва в червено, защото още не е стартирал. Хоп, светва в зелено, че всички услуги са му стартирани. Така, когато кликнем с десен ляв бутон на мишката, излиза ето това меню. И в www директорията е мястото, където ние слагаме фактически сайта, който искаме да... Тоест слагаме нашите файлове, в случая примерно на WordPress файловете, за да може да бъдат видими през браузъра. И как се проверява това нещо? Отваряме си Adjaba един браузър и пишеме localhost. Оп, не така. Localhost. Хоп. И защо излиза това? Не знам. Защото не трябваше да излиза то. Да видим и на Tools. Къде беше, за да LAMP Setting. Да си промениме. Тук има още някакви езици, който се играе с тях, да си играе. Ние искаме да смениме дефолтния браузър. Хубаво, ще дадем така и той ще ни се отвори в ето тази глупост, за съжаление, нашият иначе толкова любим Интернет Експлорър. Така. Щом напишеме ето го нашия прекрасен адрес localhost, което означава нашата машина, и видим тази страница на LAMP сервер, означава, че има успешно инсталиран LAMP сервер. Можем да изберем phpMyAdmin, за да отворим нашата база данни. Тук паролата винаги е, потребителя винаги е root, парола не. Ако искаме си слагаме, натискаме Go и влизаме и от тук си правим вече база данни и така нататък, но това е тема на съвсем друго видео, съвсем друг урок и разбира се утре. Благодаря за вниманието, чао и успех момчета и момичета с инсталирането на LAMP сервер и ставане на интернет маняци. Чао!